с извънземни ТВ. Тире Bear Grylls Наги. Не, другото. Гаруда. Вие сте с Bear Grylls и вие гледате оцеляване на предела. Това е домат? Да. Ние ще оцеляваме в китайската джунгла. За това ще трябва да се опитам да оцелея. Ще бъде много трудно, но ще се справя. Казах, че ще се справя. Браво. Както знаете, тук има много чакали, които обичат джунглата. Ето го. Чакал. Индийски чакал. Шибан бял! Пуснах. Каницуа! Шибари, китайци. Идвайте с мен. Ние сме в мазето на една китайка. Да се надяваме тя да не види. Тук е много тъмно. Господи. Идвайте. Какво става? Снимай към мен. Той е китайка. Това май беше китайка, но не съм много сигурен. Затова ще отмъкнем каквото им. Тук е зловещо. Знам. Видяхте ли китайката? Да. Сигурен съм, че е тук някъде. Какво става? Какво става? Какво? Китайски картофи. Сега, измъкнахме се от китайката, но ще трябва да намерим добър подслон, а не в тези китайски места. Затова сега ще отидем на едно място, където няма... Какво правите? На едно място, където няма хора. Я! Китайско мъчете! Кой остава мога да мъчите се по средата предпазвам. на пътя? Сега мога да се предпазвам от разни измишльотини. Хайде, насам. Къде отиваш? Хайде. Ще ме праснеш! Удря земята! Не удрям земята. Ще ме праснеш! Виж как замаха. Камон. Снимам. Къде излязохме? Успяхме да достигнем китайската джунгла. Но сега става по-гадно. Какво Това е са това? отровни. Какво е това място? Тук са живели древните гаруди. Гаруди? Не сме ли в Китай? Точно. Виж какво и като вижте. След. Тухла! Това е храма на нагите, така че ще трябва да внимаваме много. Последвайте ме. Достигнахме до храма. Сега ме следвайте. Наши паркур ли казахте? Господи. Ще трябва да се уверим дали има някой. Айде. Айде! Давайте. Дай сега да го разпръснат. Хайде. Опа! Чухме нещо. Какво беше това? Тук почва да ме страх. Тук почва да стане страшно. Затова ще трябва да ползваме една техника. Каква е тази дупка? Това не знам, но... Чувам гаруди! Бягай! Какви гаруди? Тук е пусто. Какво е това място? Как са тези дупки?
намери. Вече почвам да Какво ожеднявам. Няма значение. Почвам да ожеднявам, затова мисля да изпия пикнята си. Онова шише какво е? Май пикня. Това е пикня. Изпихме пикнята. Чужда. Сега е време да се махаме. Отивам. Вие сте с Bear Grylls. И вие гледахте оцеляване на предела. Абонирайте се. До скоро. Скоро се абонирайте. Или смърт. О.